скъпи приятели! Днес правя една по-нестандартна рецепта. Купена домашна ювка, кисело домашно млеко, сирене и яйца. Преди да започна да правя рецептата за нестандартна домашна баница с домашна ювка. Много бърза, вкусна, питателна и не скъпа рецепта. Сега си обирам от киселото мляко каймака, защото си правя и домашно масло. Аз съм много доволна от резултата, който се получава. Лесно е. Събирам си го в фризера и после си бия маслото. Така, да премина към рецептата. Приготвила съм си около 120 грама крави сирене. По-твърдичко е, добре озряло. Има варианти да не слагате сирене, но сега ще покажа рецептата в малко по-класически вид. Натрушавам си добре сиренето. Този тип баници ги правя в най-различни варианти. Много ми се ще, когато сега, може би половината на март месец, ще излезнат зелените, първо копривата. Стават страхотни, чудесни баници и много бързо се правят. Ще добавя и киселото млеко. Киселото млеко го слагам на етапи, да видя колко ми е необходимо към дадената рецепта. Добавям и една пълна кафена лъжичка сода. Вие може да използвате и малко повече сода. Може и да не използвате, както решите. По принцип в тази рецепта, когато в повечето пъти я правя с домашен кефир, но понеже повечето хора не разполагат, реших да я снимам с домашно мляко. Вземате един пакет домашна ювка, каквато харесвате. Пакетите са около 200 грама, но пак казвам, че рецептата ще я сложа в описание, а може да я видите спокойно. Слагаме домашната ювка в един по-голям съд и заливам. Разбърквате добре. Една от тайните да се получи добре е добре да разбъркате сместа. Ювката да поеме добре течността. Не се притеснявайте да разбърквате смело. Така мисля, че добре ми се разбърка сместа, пое течността, ювката. Приготвям се ето сега с домашното масло. Ще се намажа добре тавичката. Не го щада. Първо да не ми залепва баницата по тавата. И второ, гоня, понеже няма да използвам мазнина, друга освен мазнината от киселото мляко, понеже е пълномаслено и яйцата, няма да слагам допълнителна. Но намажайки тавата, ще си помогна да не ми се залепва и да овкуса самата баница, което ще даде много добър аромат. Аромата, който се получава от тази баница, ако са ви правили баба ви или майка ви на тава филийки с кисело мляко, яйце и сирене, тези принцески, баницата има този вкус. Разпределям се равномерно всички краища сместа, за да може добре да ми изпече фурната. Ето е и готовата баница. Много бързо се получава, а е и вкусна. Ето искам да ви покажа тук в по-светлата част. Сега виждам няколко неща, че ми е пропаднало лека тази по-светлата част. Това значи, че течността ми е дошла малко повече. Накиснала е добре корите и тук има пропадане, не ми задържа. Но можете да намалите малко киселото млеко, а да увеличите с едно яйце. Така ще се държи по-стегната баницата. И сега се разрязвам да видя какво се е получило. Аз знам ефекта, но искам и вие да видите. Малко е гореща, не се реже точно в този момент, но ето е и баницата. Оха е чудесно. 4 големи порции, доста големи. Задоволителен. Да ви е сладко, приятели, подкрепете ни, споделяйте с ваши приятели, нека развием канала. Благодаря ви
и до скоро!